И така, твой ден продължава. Отново се връщаме на водещата международна тема Израел. Отговора, който Израел евентуално би имал срещу Иран, след атаката на Иран срещу Израел. Иво Инджев, журналистът Иво Инджев е на пряката линия. Здравейте, господин Инджев. Здравейте. Няколко варианта стоят на масата, каза нашия международен редактор Любомир Бояджиев в началото на предаването. Очаквате ли въздържание известно време от ответна реакция от страна на Израел към Иран или напротив? Момент да помисля да погледна в бъдещето. Не виждам нищо. Обаче пък знам доста за миналото и мога да направя някои аналогии. Израел до сега два пъти в историята нанасял удари по ядрени обекти. Единия в Иран, другия в Сирия. В Иран прословутата операция Опера от 7 юли 81 година, когато ескадрила F-16 и F-15, летейки в Ято, така че да изглежда като пътнически самолет срещу залеза, удари ядрения реактор в Озирак, с който Садам Хюсеин се надяваше да произведе ядрено оръжие. Тази е по-знаменитата операция. Но има и друга от 2007 година, от 6 септември, когато израелците удариха строеж в пустинята в Сирия. Предполага се, че е бил строеж на бъдещ производител на обогатен уран. Така че примери има, само че случай с Иран е доста по-сложен. В Техеран, със съдействието на своите руски съветници, да не кажа наставници, със сигурност са отчели миналото. И доколкото е известно, са вкарали цялата си ядрена програма под земята, така както тя се крие там, така както терорист от Хамас не се е крил в тунелите под Газа. Това ще бъде много по-трудна задача. Това от една страна, чисто военно-техническата, така да се каже. Но има и по-сериозна. Евентуалният международен отзвук от това, позицията на Съединените щати, които многократно декларираха, че не желаят ескалация. Впрочем, самите иранци след 7 октомври и клането на терористите от Хамас в Израел декларираха, че не желаят разрастване на конфликта. Сега пък казва, че са прекратили с тази своя среднощна въздушна операция отмъщението си и са едва ли не изразяват задоволство от това. Тоест те подканят от срещната страна да сложат заедно точка. Нали? Разменили се с удари и хайде сега повече да не правим така. Но дали така ще стане е нещо, което аз лично не мога да предскажа. По-скоро предполагам, че да има ответна израелска реакция, няма да е в духа на това, което в една кафява медия написаха у нас явна лъжа, че Тел Авив се заканил да изпепели Техеран. Такова нещо няма. Сега, реакцията на Запада, Великобритания, Франция, Съединените американски щати, не на последно място, разбира се, срещата G7, Съвета по сигурността на ООН, общо взето, целият свободен западен свят осъди действията на Иран, като призова за деескалация. Включването обаче на САЩ, Великобритания и Франция в подкрепа на Израел, доколко може да ескалира напрежението? Разсъждавате ли изобщо в тази посока или напротив, това е нормална реакция на свободния свят? Да, посланиците на трите държави бяха извикани за обяснение в Техеран. Така се прави, това е част от процедурата. Между другото, Йордания също се включи активно в сланене на бавно летящи ирански като апарат дронове, което беше по-скоро демонстрация от страна на Иран, че не може да си позволи да не отговори, разбира се. И това е за вътрешна консумация. Втората евентуална цел, тя е от чисто военна гледна точка, е да се провери готовността на израелската отбрана за реакция. И третата е да накарат израелците да похарчат някой друг милиард. Такива данни излязаха, че малко над милиард и нещо долара е струва операцията по поддържане на иранската въздушна атака, безпрецедентна, впрочем, в историята на войните, откакто се използват безпилотни летателни апарати. Не е имало до сега полет в Рояк с такава бройка около 200. Варират данните, но приблизително 200 дрона, които, както казах, летат като на апарати, са лесно предвидими и за прихващане. Това беше употребено в Техеран да се изкарат хората по улиците да ликуват в очакване да се стовари удара най-накрая върху Израел, за който аятоласите обещават на Израел от 1979 година, откакто са на власт, с ясно заявената цел да унищожат тази държава. Ни повече, ни по-малко.
Така че ефектът от това е по-скоро, как да кажа, ефект на доминото в международен план, защото от всичко това спечели в крайна сметка израелската теза, че Иран е, така да се каже, луд за връзване. И ако получат достъп до ядрено оръжие, това ще бъде опасно вече не само за региона, а и за мира в целия свят. Това е едно. Второ, видя се, че по-опасни за Израел са проиранските. Те не са изцяло проирански, но свързани с Иран терористи от Хамас, които нанесеха повече щети на Израел, изстрелвайки 12 000 ракети в първите дни след 7 октомври миналата година по Израел, докато и те причиниха значително повече щети и жертви, отколкото успяха да направят това самите иранци. Това подкрепа израелската теза, че Хамас е приоритетна цел и трябва да бъде унищожен на първо място, ако иска Израел да живее в мир и да се чувства свободен. И трето, пак в така стратегически план, с тази своя акция иранците доближиха Израел до Украина. Още повече, че и руската реакция, така наречената сдържаност, която те обявиха, сдържана реакция, обезпокоени са само. Те влезаха в групата на обезпокоените, за разлика от западните държави, които са Съединените щати, Европейски съюз, НАТО, Великобритания, Германия, Франция, Канада, Украина, Япония, Аржентина, Парагвай, остро осъдиха иранската агресия. Русия остана на позициите, че е обезпокоена. Обаче Мария Захарова, говорител на Външното министерство в Москва, не можа да се сдържи отново, да не се изкаже. И то се изказа по този начин, че буквално издаде какво си мислят в Кремъл. Тя отговори на призива на израелския посланник в Москва, Русия да реагира в солидарност с Израел. Вместо да го направи, да, тя отговори на този посланник с личен пост в мрежата, обръщайки се по малко име към него, за да подчертая някаква близост, може би да смекчи ефекта от това, което я казва. Казвам му, цитирам, чета: Симон, припомни ми кога Израел осъди поне един удар на киевски режим по руски региони. Не помниш ли? И аз не помня. Но си спомням редовни изявления в подкрепа на действията на украинския президент Зеленски. Това коментира тя. Тя казва, че Москва е радостна от това, което се случва и че иска да отмъсти на Израел чрез Иран. За това, че Израел не е подкрепил, не е осъдил отбранителните действия на Украина срещу агресора Русия. Разбрах ви, да. Това е абсурд. Да. Така че нещата са навързани в международен план. Аз не смятам, няма да има такава огромна ескалация, каквато някои очакват. Факта на големия израелски успех, който Нетаняху не скри задоволството си, че това е в полза на неговата политика, по-скоро говори, че ще има някакъв относително сдържан отговор от страна на Израел. Благодаря ви много, господин Инджев, за това, че се включихте в нашия ефир. Журналистът Иво Инджев в ефира ни, макар и от разстояние по темата. Професор Владимир Чуков е тук при мен. Драго ми е да ви видя. Изправям се да ви посрещна, да, защото не успях, докато си говорихме с господин Инджев. Това е трафика просто, е страшен в София. На софийските пътища е това. Да го имат предвид и нашите зрители. Професоре, съгласен ли сте с това, с което приключи господин Инджев, че кой знае каква голяма ескалация по-скоро няма да се случи? Да, в момента това е основната тема, как ще отговори Израел. Да. Няколко са вариантите, няколко са опциите, но в никакъв случай не трябва да очакваме едва ли не Трета световна война, регионална. Няма такова нещо. Предполагам, че ще има някакъв паралелен, но много по-сдържен отговор, като буквално днеска, вчера, т.е. по-скоро днеска, излезаха параметрите, технически параметри на иранската атака. Става въпрос за оръжията, точно какви са параметрите, какви са целите, откъде са изстреляни. Всичко това излезе много добре детализирано и предполагам се търси някаква логика. Логика така, че да се покаже на Иран, че те не могат да правят каквото си искат. Но във всички случаи това, което ние разбираме, някак си белото е бил със сварени карти.
Тоест, горе-долу се е знаело какво ще бъде, как ще стане. Имало един, да не кажа, нали, диалог, но някаква информационна развръзка имало преди това. Самите иранци казаха, че 72 часа преди това те директно са уведомили Съединените американски щати. Посредника е бил Турция и там нещата са били ясни. Така че нещо в тази логика, в тази връзка ще се търси, като в израелския кабинет в момента тече една много активна дискусия. Бени Ганц, който е общо взето според мен бъдещия премиер-министър, казва, да, ние ще отговорим, но когато му дойде времето. Тоест, да, лаконични са по тази тема. Нямат решение. Нещо повече, Нетаняху вчера помоли всичките си министри да не взимат отношение по този въпрос, да няма комуникации. Така че най-вероятно ще се търси някаква логика без задължителната ескалация, която така много от експертите едва ли не предвиждат, че край започваме Трета световна война. Няма да има такова нещо. Благодаря ви, между другото, за тази прогноза. От гледна точка на спокойствието, което давате в момента, тъй като доста се изприказва наистина по темата и се правят какви ли не прогнози. Черни така штрихи, някакви апокалиптични картини. Добре. Няма как да стане. Сега, заговорихме се в началото на предаването с Румен Декадов, българин в Израел. Всъщност той го заяви в ефира ни, че по-скоро гледа в посока на икономически санкции към Иран, че това нещо като процес може би ще се случи и по негово мнение, разбира се, трябва да се случи. Говори ли някой вече за икономически санкции? Да, вчера имаше заседание на Съвета за сигурност. И израелският представител каза, че санкциите срещу Иран трябва да бъдат върнати. Какви могат да бъдат те? Да си го представим. Как биха изглеждали тези икономически санкции? От кого и в какъв мащаб? Вие си спомняте, това беше сделката, която беше направена 2015 година. Практически Иран се задължаваше да ограничи своята ядрена програма. Балистичните си ракети, както и респективно присъствието си на негови проксита в Близки изток. Но най-вече икономическите санкции. Рестрикции по отношение на износа на нефт. След това много стриктно се следеше какъв е процентът на обогатен уран. Общо взето, знаете, там демократите, най-вече Байден, екипа на Байден, направиха няколко стъпки по отношение на, бих казал, разпускане на юздите. Миналия септември, ако си спомняте, Съединените американски щати деблокираха 6 милиарда долара в южнокорейски банки с цел, нали, това, което беше прието като, така, като мотив, хуманитарни нужди на Иран за лекарства, за храни чрез катарски банки. Така или иначе, това беше обект на атака пък от републиканците. Тоест, нещо от този сорт. Има предвид, официално няма нищо подписано, нямаше и как да бъде подписано между демократите, които управляват в момента Белия дом, и Иран. Най-вероятно, тези компромиси ще бъдат прекратени, но война, сблъсъци, няма да има такова нещо. Нека да си спомним следното. Винаги съм го повтарял, мисля, че и във вашия ефир. Бившият шеф на щабовете на американските армии заяви следното. Тръмп никога не ми е заповядал да атакувам Техеран. Ни в клин, ни в ръкав. Но нека да кажем следното. Там беше просто стигнато до една точка, която беше много опасна. И много от така наблюдателите, наистина специализираните коментатори, считаха, че може би това в много голяма степен е наклонило възнито в вреда на Тръмп 2020 година. Да. Така че няма да се стигне до подобно нещо, но Иран просто трябва да разбере, че не може да си прави каквото си иска. Каква беше целта всъщност на Иран с тази атака? Какво иска Иран? Да покаже боеспособност. Нека да кажем следното. Ама защо е необходимо да го обясним това, чисто гледайки на геополитическата карта? Вижте, Иран, нека да кажем следното, наистина има сериозно влияние в Близки изток. Вие видяхте хутите, видяхте Хизбула. Да. Между прочим, иранските проирански шиитски милиции, да не кажа всяка седмица, но може би на две седмици, веднъж изстрелват по някакъв дрон по израелска цел. Общо взето не стигат, но идеята е, че те показват желание за инициатива. Да не говорим в блъсъците на сирийска територия. И
този удар е желанието на Техиран да покаже, ето, ние имаме способност, ние имаме желания, имаме и наистина вече реалните възможности да ударим цели вътре в самия Израел. Наистина, между другото, балистичните ракети, които са изстреляни, те са били с далечен обсък. 5000 км, това наистина е нещо впечатляващо. Дроновете, които между другото същите дронове, които виждаме в украинското небе, те са с обсек 2000 км. Всичко това е било свалено, но така или иначе в иранските, проиранските издания четем какви са нашите възможности. Ето това е идеята. Да кажем, ние сме силни, ние имаме възможности и всъщност това, което видяхме преди около 4 години, 2020 година, имаше нещо като отговор на ликвидирането на Касим Сулеймани. Много скромно, бих казал, много неубедително. 13 ракети по американската база Айн ал-Асад. И то 13 ракети, които практически нищо не направих. Сега, след 4 години, те искат да кажат, ние сме силни. Това е идеята. Но съпоставяйки възможностите на Израел и възможностите на Иран, просто съотношението е 90-10. На финал сме на нашия разговор. Какъв ще бъде развоя на събитията според вас, вашата прогноза в Близкия изток? Казахме в началото, опасност от нова война няма, успокоявате за това, но какво ще се случва от тук нататък? Периодично ли ще се потапяме в подобна ескалация? Това, което ми прави впечатление, че отново се връщаме към войната в Газа, палестинската писта. Нещо, което, за съжаление, някакси не се деблокира. Ето, за пореден път Хамас е отказал израелското предложение. Ето, там трябва да се търси някакъв деблокаж. И моето скромно мнение, че ние постоянен мир, стабилност постоянно в Близки изток, поне близката декада не виждам как ще стане. Няма шанс. Няма шанс. Значи това, което според мен международната общност, включително и европейски съюз, включително и ние трябва да търсим, т.е. бидейки така реалистично настроени, трябва да се търси някакво по-продължително примирие. Такова примирие винаги е съществувало. Знаете, има една цикличност в битките между Израел и между движението, радикалното движение Хамас. Това е на 2 години, 3 години. Има някакви сблъсъци. Нека този път това примирие да бъде много по-дълго. Това е просто в интерес на абсолютно всички, но знаете, има сили в региона, които ние виждаме, които очевидно не са на това мнение. Благодаря ви много, професора, за това, че бяхте тук. Макар и в този трафик успяхте да дойдете в студиото. Друга тема. Направете поведението на АПИ. Искам да ви кажа, това е ужасна история. Закъснях просто защото започнали един ремонт на централна Софийска улица. Ей, така са го оставили. Ще обърнем внимание. На правилното място го казвате в новините, така че да, ще кажем на колеги.